Здравейте, аз съм Богдан Томов, познавате ме, певец, телевизионен водещ, правещ толкова много детски концерти, но и ние артистите, да ви кажа, сме подвластни на всички неща, които всички хора през живота си се случва да се сблъскат. Миналата година, края септември, се усещах много зле. Едва ходех, много трудно ми беше, пръстите ми бяха изтръпнали. И също аз не знаех за какво става дума, но чувствах, че нещо не е наред. Постъпих в болница, направиха ми изследвания и се оказа, че имам много тежък проблем в шийните прешлени. Направих операцията и беше чудесна. Минаха няколко месеца, в които така се възстановявах. Разбира се, и дойде време за физиотерапия. На 27 април 2023 година господин Томов идва за първи път в Рего. Споделя, че има затруднено ходене с помощно средство, намалена сила в долните крайници, нарушен баланс и равновесие, изтръпване в горни крайници, невъзможност за пълен обем на движение в горни крайници, болки в кръста и бърза умора. Той споделя, че има затруднено ходене, поради което започва да използва помощно средство, особено когато напуска дома си. Дойдох тук с всичките документи, прегледаме първо лекарка, много сериозно. И изведнъж влизам при някакви млади момчета, момичета, викам, сега джами, какви са те, млади, могат ли да направят нещо? Казвам ви, до сега съм бил при 3-4 физиотерапевти, различни, а момчета, момичета, всеки има различен стил и те са невероятни. Направо разби ми се този мит, който имах, че те младите, виж ги, те само в телефоните зяпат или нещо второ. Не, напротив, изключителни професионалисти. И тези машинарии, които имат, тук има някакви страхотни технологии, нови компютри. Когато се упражнявам, аз почти играя като на детски игра в компютър. И става толкова лесно, толкова приятно, толкова хубаво. След направената функционална оценка и тестове с роботизираната апаратура, екипът ни даде препоръка за 12-седмичен рехабилитационен курс. В програмата са включени рехабилитация с неврофизиологични упражнения, терапия с уредите Омего Плюс и ТИМ. Абсолютно съм убеден, оптимист, че само след няколко месеца аз от тук ще пристъпя прага, както бях преди години, младо момче, което може да покори Мусала отново. Нямам никакво съмнение, защото тук в Рего са хора, които знаят как да те оправят и да бъдеш такъв, какъвто желаеш да бъдеш. Имам пълно доверие. Към настоящия момент Богдан Томов е работил над 40 часа рехабилитация с неврофизиологични упражнения и над 40 часа с уредите на Tyromotion. Резултатите му за този 3-месечен терапевтичен курс са вдъхновяващи и мотивиращи. Той самият идва на терапия с изключително желание и мотивация за работа. Резултатите на господин Томов са прецизно отчетени както от софтуера на роботизираната ни апаратура, така и по време на кинезитерапевтичните сесии. Той успя да повиши своята издържливост и изминава по-голямо разстояние на своето ежедневие. Подобри се сетивността и пространствения усет, също и силата на долните крайници. Движенията в тях са по-плавни и контролирани. Благодарение на по-добрия баланс, той по-рядко използва своя бастун, в резултат на което и походката му е по-добра, чувства се по-уверен и сигурен. Движенията в горните крайници са без болка и с увеличен обем на движение. И ето ме след 3 месеца. Аз вече не съм онзи човек, който влезе тук с надежда, но не бях сигурен какво ще стане все пак. Но ето сега аз стоя прав. Сядам, шофирам до морето, връщам се обратно. Аз съм вече съвсем различен човек, друга увереност в силите, в възможностите ми. И аз се чувствам наистина прероден. Защо е така ли? Защото тук в Rego Rehabilitation аз срещнах най-добрите професионалисти в България. Те се отнасят с толкова любов, толкова уважение и с толкова умения. Пред очите ми вижда как се променят хората и
И казвам, да, ето, значи всеки се променя тук в Rego Rehabilitation. Резултатите, които наблюдаваме при господин Томов, са плод многосърден труд както от страна на пациента, така и на опитния екип терапевти. Висока технологичната материална база, с която разполага центъра, ни дава увереност, че можем да осигурим най-добрата и прецизна грижа за нашите пациенти по пътя към възстановяването. Сега на финала аз усещам силата, възможностите си. Това е наистина магия. Много мъчно ми става, че се разделям с тези хора. И си казах, а защо трябва да се разделям? Не, ще идвам. В месеца, седмица, една, ще отделя. Ще съм тук, защото имам нужда от постоянно ниво на поправянето ми в един нормален човек, какъвто бях преди операцията. Изключително съм благодарен на Rego Rehabilitation за това, че ме върнаха на сцената те с техните невероятни умения. Благодаря ви, Rego.